Здравейте! Днес ви показвам първата ни тематична кутия на Хари Потър. Кутията идва при вас така, с знамето на Хогвартс. Нека видим заедно какво има вътре в кутията. Първото нещо, което има, е тази супер яка чаша. Ето да я видите. Супер яка, много сладка. За чай, за кафе, идеално. Второто нещо, което има вътре, е този книгоразделител. Много е сладък и той. Аз лично много го харесвам. Третото нещо, което имам вътре, е една страхотна ароматна свещ с ароматна мандрагора. Само трябва да бъдете внимателни с тази свещ. И намираме вътре и писмото на Хари Потър, в което му съобщават, че е приет в Хогвартс. Ето го и самото писмо. Също така в писмото ще намерите и билет. Платформа 9,3. Разбира се, къде? Без нея. И билет по Дор Експрес. Къде и без него? Иначе как ще се качи на влака? И последното нещо в кутията, което ще намерите, е тази супер яка чанта. Ето с такъв принтер от едната страна, а от другата страна е с такъв. Чантата е здрава, супер яка, за лятото е разкошна. Това беше от мен. Чао!